Здравейте! Днес в моята страничка "Практики за здраве и щастие" бях качила 3 карти от картите на българските ангелски карти на Даниела Тодорова. Прекрасни послания паднаха. Искам да ги отворя, но преди това да ви кажа, че може да ме последвате в Instagram, в TikTok, в YouTube. Гледам, че в страничката във Facebook има много харесвания. Достигнали сме до повече от половин милион души. Искам да продължавам да качвам карти, така че моля ви, коментирайте, споделяйте, много ми помагате по този начин. И сега да видим какви послания са паднали. Първата карта е Ангели на хармонията и покоя. Отпусни се, дете, и изпълни сърцето си с покой и с хармония. Призови ни и ние ще застанем до теб. Утвърждението. Днес аз благославям и разпръсквам навсякъде около мен любов, хармония и покой. Втората карта. Карта Ангели, доверие и вяра. Върни своето доверие и вяра. Ние, ангелите, сме тук за теб. Всеки един миг сме готови да ти помогнем. Пратени сме на Бог за теб, за да ти помагаме всеки един миг, да повдигаме духа ти и да улесняваме живота. Утвърждение. Днес аз избирам да се доверя на Бог и на ангелите. Аз съм закрилена, Бог ме обича и ми помага всеки път. И третата карта. Карта Освободи се от вината. Вината е като червейче, чувъркащо в твоята прекрасна и светла душа, разяждаща я отвътре. Приеми грешките си и кажи: да, аз можех да постъпя и по-добре, но научих, че е грешно по този начин. Сега избирам да си простя и да се освободя. Приемам урока и пускам вината. И утвърждението. Аз съм прекрасен такъв, какъвто съм, с всички несъвършенства, които изграждат моята уникалност. Благодаря на всички, които се включват по един или по друг начин в страничката и коментират и споделят. Очаквайте утре други карти. Благодаря.